Всяка година в нощта на последния ден от месец октомври католическият свят чества празника Вси светии или Хелоуин. Макар че не е в българските традиции, от години денът се отбелязва подобаващо и у нас. Маскарадни костюми, бомбони и сладки за децата, много усмивки и празнично настроение. Така отбелязаха Хелоуин в столицата от Сдружение приятели на Докторската градина. Най-интересен беше празникът за най-малките. Преоблечени в страшни костюми на вещици, духове и таласъми, те изпълниха площада на Докторската градина. Да плашиме лошите духове, да бъдем много страшни и да се забавляваме. Ритката маги. Тиквата и тиквеният фенер са символът на Хелоуин. Легендата за тиквения Джак може да вдъхнови и вас да си направите поне един страшен фенер. Хелоуин отбелязаха и в Русе за втора поредна година. Вечерта, преди традиционния за католическия свят празник, през града премина шествие. Карнавалното шествие мина по главната улица Александровска, водено от Джак Фенера. Светещият Джак се появи на кокили, висок 3 метра, с тиква вместо глава. От магазините по Търговската улица хвърляха бомбони на маскираните деца, оплашени от страховитите им думи, за да не станат жертва на техните пакости.